Шофьор с фалшива книжка е спрян във врачанското село Селановци. 28-годишният жител на крумовградското село Рогач е управлявал автомобил с холандска регистрация. При извършената проверка е установено, че представеното от него свидетелство за управление е фалшиво. На личния документ с конкретен номер са вписани неговите имена, но в действителност на лицето никога не е издавана шофьорска книжка. Свидетелството е отнето, а регистрационните табели на автомобила са свалени. По случая е образувано досъдебно производство. През последното денонощие по пътищата във Врачанско са организирани 3 специализирани полицейски операции. Тази нощ на главен път Е-79 дежурните екипи са констатирали 48 нарушения, за 44 от които са съставени електронни фишове. На територията на районно управление Оряхово е организирана акция на ротационен принцип. В нея са участвали служители на полицейските управления в Козлодуй, Бяла Слатина и Враца. Проверени са 74 автомобила и 101 лица. Констатирани са 33 нарушения, които са санкционирани по закона за движение по пътищата и е образувано едно досъдебно производство. На територията на районно управление Роман са проверени 53 лица, 10 моторни превозни средства и 2 питейни заведения. Установени са 5 нарушения.